100, 200, 300, 400, 500. Eu vou. За императора специално. За кума. Продължава кума 600 лева до сега за малко семейство. За императора специално, за императора, за кума и кумицата. Яша император ли?
haide. Dinari ma haide nu, vă de aca gădina. Acum da cum e noi. Съм сотилен от към момента и продължават за императора специално за кума и аша куме. За прекрасните родители, за сестрата, за брата, за младото семейство и цялата фамилия. И за най-красивите младоженците специално. За цялата махала и всички братовчеди и всички приятели специално от кума. От императора, 100 точки до момента. От кумовете. Специално за всички братовчети, най-вече за кума, за императора и за цялата фамилия да са живи и здрави. Специално, Ергина Мо. Да се точка от кума за оркестра. Магела Галабала Лиле Тегила Лиле Тегила Сочели ма Агавада Кума пешо же Варя за Варна кефеса Кетин Я кала паре Бена Леле со чета Леле со гада Пум Леле те гали ума Ай, фамилия Ромарен, леле, фамилия Йован, я мана, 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 айде, я са куме, айде, ту кумице, паре, паре, совър, от кума. Продължаваме и 110 точки за оркестъра. Я са куме, я съм обрал, дешо си на тага, дешо си на тага, дешо си на тага, баба.
Дължа на Братовчета Киро, специално с императора за Кумовете, за малкото семейство и всички гости. Следващия музикален поздрав за Кумо, за Тариката, за императора на Братовчета Киро, специално! Семейство 1000 лева и 150 точки за оркестъра. Нека бъдат живи и здрави. Сега продължаваме с майката на Кума. С майката и бащата на Кума. С майката и бащата на Кума, с бащата, която се намира в далечна Германия. 20, 40, 60, 80, 100. От Вай до Агата за младото семейство един оригинален кючек. Стои 40.
за Вайдо, който се намира в Далеч, в Германия. 160. Thank you.
така от младоженика за малкия Васко. Яса, яса! Яма, Васко, яма! Фейсбука тама! Яма, Васко, яма! За младото семейство, за кумовете и най-вече за Зихни много специално. За Зихни много специално. И най-вече за Степчо. Те се дочки в оркестъра. За неговата вратовчетка много специално. За сабрето много специално.
Семейство подарява 300 лева на малото семейство. Братов четката от Велинград, Руми, да заповяда. И 150 лева от Живка и Руми. И 10 точки за оркестъра. Заповядат приятелите на младоженека. Приятелите на младоженека да заповядат.
От Камече 100 лева за младото семейство. От Сениха и Лара още 100 лева за младото семейство. От Румен Кулак 50 лева. Хайде се. С Майя. Са сали бе тяша. Мая 50 евро за младото семейство. И един много специален поздрав от Акив, който се намира в Германия за младото семейство. От Акив, който се намира в Германия, още 50 евро за младото семейство. Един хубав кючек, а поздравът е от Акив за младото семейство. Яса!
за цялата компания много специално. Да ще каза косите от Самоко. Зарови за Деси много специално. От Кума много специално зарови за Деси. За гостите от Самоков. Я са Самоков, я са. Поздравът е много специално за Майя, за младото семейство и най-вече за кумовете. Айде, я са Самоков, я са. Продължаваме с Миго. 150 лева от Миго за малото семейство. И 20 точки за оркестъра. Специално за кмета на Мюнхен. Ако ми хареса, ти чухте да бре. Ако ми хареса, къде не да ми хареса? За човека, който плаща в евро.
80 лева. За краля на Мюнхен, за Тулю много специално. Продължаваме един омурташки кючек за Кив, който се намира в Германия. We'll be right back.
Всичко давам